Здравейте, приятели, аз съм Анкрас. Здравейте! Чули вече, объркваме името. Сега ще снимаме влог, как се тръгвам от училище, как се тръгвам от училище. И сега, както се тръгвам... като цигани. Да, днес сме една цигана, като много сме цигани, Леле ще се отрепа. Мале и хората нищо не виждат, аз си служих това. Мале, Ама ти сега лицето? Не. Не, как ти казвам лицето, ма ти не Виждали ли сте? Аз си показах лицето на нова година. Виждали ли сте обувки? С сняг. Ами явно не са. Ами айде да тръгваме. Няма да чакаш клас. Ама чакам Марина. Ами, заедно ли ще? Айде, чао, Шишко! Шишко! Чао, Шишко! Айде бе тя, клас къде са бе? То не само. Не ни пука. То на кой му пука? Оф, тия флипбатъл само правят бе. Помисля това за Бояна. Колко хора ще си купят той яке бе? Моето е поне с бела качука. Да бе, ти се различаваш това с бялата качулка. Аз те викам. Една бабка минава, че да ви разкаже това, нали, качулка, като на ера изтрепи, там че била една бабка, да ми вика: мале, каква хубава шапка! Не ги познавам тия, дето ми говориш, не знам кой. Айде бе, че изпознах сапунката бе! Изпознах си турската сапунка заради тебе, мангал просто! Споснах Золендър заради тебе. Как Золендър те гони тебе? Золендър филма на Бига. Абе беги вече, прости ми се изпознах, хайде давай да тръгваме. Айде ма, няма такъв. Искам ти дам лиците как ги направи така я пък. Не ти дам лицето, само устата. Айде бе, майса бе, съпчах така. Айде бе, Марино бе, чакаме тук 10 000 години. Айде ще имам блок бе. Чао, вече. Здрави. Ама всъщност не знам. Аз бали чаках. Чао. Трябва да уча по математика, имам днеска народни танци. Айде, Анелио! Айде, обещаха ти, давай да тръгваме сега. Най-накрая тръгнахме и тук е цяла лудница на майната си. Не, ти ще ме изпратиш до нас, после ще се върнем. Година, няма да ми викаш не. Няма да ми викаш не. Но ми няма викат не. Айде да пресечем кукълтан. Ние не гледаме на масата. И това ще бъде влог, как аз си отивам вкъщи. Ами ще радва. Не ви тази година. Ма ти къде живееш? Къде живееш? Ма ти не живееш насама? Къде тръгна? Бибърка такава. Айде да тръгвам по-бързо. Майко, аз не знам май къде живееш ти. Абе каква градинка? На този студ, ма наред ли си? Оф, чао тогава! Мали! Дами и господа, минах през една огромна локва и си отцъпах обучетата, ама нищо ще ги изперем и готово. И да, какво друго му да ви кажа, тук си правя влога. Няма толкова да ви кажа, но така, имам доста време, докато клипа ми се приключи сам, тъй че нека да продължим. И в момента краката са ми мокри, гълъбчета. Добре. Днеска, не знам защо, обаче не ми се качат два влога, дет направих, не ми се качиха и сега ще ги махна. И ще кача този, като номер 10. Мъкнах за секунда, тъй като минаваше човек, ще ме за някаква откачалка, дето, нали, това ще бъде влога. Как ще отивам до нас? Ето, там сме. Да, аз си отивам пеша, тъй като училището е ей там. И е много близко. А блока ми е тук. Да следвам спина за билото и ще минем през градинките, които има доста сняг, да почакам малко и с снега. Навън обаче е такъв тут, пронизващи и направо нямам думи. Както виждате, тук се е разтопило, но насам е лудница направо.
да не забравяйте сувенирата за Анелия Бибър и за Фънтал Фокси. Те са от моя клас, да, ние се познаваме с тях. Даже първият клип, както видяхте, първият влог, го направихме с тях. Вижте колко е дълбоко, сега ще ви покажа. Вижте колко е дълбоко. Тука. Оле, майко, потънах. Не, вижте колко е дълбоко. Вижте. Направо нямам думи. Ох, майко. Ужас. Много трудно придвижването в такъв сняг. Не знам защо по снега има такива някакви черни точки. Ох, леле. Не знам, много студено навънка. И да, вече стигнахме. Тук сме. Пред моят блок. И мисля да приключвам до сега. За 5 минути стигнах. Мога да се поразмотая малко още пред блока. Тук много паркира. Чакай, че тук много се хлъзга. Така. И сме да се прибираме. Така. Още малко, още малко. И вече се прибрахме. Така, шивашко или. И сега обаче така приключвате да се джобове. И за тук ще приключвам с този клип. Боричахме и се видим в следващия клип. Чао!